Slava na Allah Ta'ala, minelija sedmica, Lajna Emaila Germania, ženi i Ходамул Ахмедия Germany, мъже също, младежите. И както винаги Allah Ta'ala показва своето блага към джамата Ахмедия, тези, които писма от мъже и от жени получавам, от тези писма личи, че каквито неща съм говорил на тях, на тези неща, тези думи, каквото в сърцето се едно има едно голямо внимание и те са обърнали внимание към моите думи и това е величието на един момин, един вярващ човек, че когато на един вярващ човек, когато предупреждение има от някой човек, когато той припомни на тях някои заповеди от Allah Ta'ala, те веднага обръщат внимание към тези неща и един голям брой от джамата Ахмедия или от набожен джамат показват своя добрина към Allah Ta'ala и изпълняват и те са под това качество на Allah Ta'ala. Allah Ta'ala е казал в Коран Карим, и тези хора, когато пред тях се рецитира Коран Карим стиховете или когато предупреждават на тях стиховете на Allah Ta'ala и те не стават сляпи, глухи и неми и те не това казва, че ние не сме разбрали, че какво сте казали или какво е станало там или какво говорихте или какво положение е било, даже ако те са слаби, тогава те сърмуват и притесняват в себе си. Ако преди те са били по-добри вярващи хора, тогава, когато слушат тези предупреждения, тези стихове, тогава още повече наблягат да изпълняват тези неща. И в този иджтама, това събрание на Германия и на мъже и на жените, същото положение е било на двете страни. Ако тези хора, които присъстваха там в Германия, ако наистина те да бъдат такива, които да правят добра, чиста промяна в себе си, тогава, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам искаше да прави промяна в света и който той иска да с коя мисия той е дошъл, и тези хора ще бъдат добри помощници на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Затова съм казал, че по-голям брой наистина има между тях и такива хора има, които въобще на тях не интересува или много малко внимание обръщат, и тези, които хора са проверили на себе си и тези, които писма са писали, те също да помнят, че ако вие няма да повторите тези неща, тези предупреждения, ако тези организации, които аз съм казал, които аз съм предупреждавал на вас, ако няма да повторите много постоянно, тогава след няколко време вие ще забравяте това тръпка, който имате, това сърм, който чувствахте, и тогава бавно това всичко се намалява и отихва. Значи тези, които голями организации трябва да помнят, че събранието в Иджтама, в Джалса Салана и чрез МТА също, които слушатели са в света, може където са седнали, ако нещо действа, тогава желязото е топло и топлото желязо винаги дават форма, която форма човек е желаел, и която форма Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, която форма Allah Ta'ala изпратили на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, и след него негова слуга Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, както съм казал, слушателите на МТА,
Те също ми пишат писма на техните чувства и техните мнения. Даже някои деца, родителите пишат, че нашите деца и тафал, значи от 7 до 15 години деца и 10-11 години деца на техните лица личеше сърм. Те са сърмували, когато са слушали от Хазур речта. Даже една майка е писала, че когато мое дете слушаше, тогава, че той е слагале малка възглавница върху лицето и сърмувале и казале, че тези неща има в мен. И той е мислиле, че Хазур гледа на мен и говори за мен, че тези слабости имах при мен и да не вижда Хазур на мен. Това е добра душа, който Аллах Таала днес е слагале на джамаат на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и на джамаата в джамаат, който малки деца има в тях също. И както Аллах Таала е казал, те не са сляпи, глухи, неми, даже те сърмуват и искат да оправят своите слабости и своя характер. Някои хора са седнали, те са чрез телефон са изключили са своите телефони и са мислили, че когато ще има вече училище ще свърши, тогава ние ще играеме някакво игра или каквито удобства има чрез телефон. И когато моите думи, те са слушали и са казали, те са всички глупости. Ние повече няма да използваме от интернет или от телевизия тези игри, защото тези игри са такива, които не дават здравето на човек. Това не е упражнение на мозък. Даже това е едно постоянно една болест, който човек само мисли за тези неща. Може да казваме, той вече става сакат. Само заради това мисли, че кога ще почвам да играя, ние само не трябва да радваме от деца от тези чувства. Тези хора, които разумни са, голями са, те сами трябва да проверят на своето положение, състояние, че те докъде са стигнали или докъде са спирали. И постоянно трябва да проверите на себе си. И тогава също и родители също постоянно трябва да гледат и постоянно трябва да повторят тези неща пред своите деца, че когато някой добър характер вие приехте в себе си, тогава този добър характер или това добър навик трябва да бъде постоянно с вас, вие да не ви действа това околна среда. Винаги трябва да помните, че това кратни радости не са за нас радости, даже докато наши радости и нашите добрини няма да правят добра, чиста промяна в нас и това постоянна промяна да бъде в нас, ние не трябва да седиме спокойно и ние трябва да притесняваме и докато ние постоянно няма да провериме на себе си, ние не може да праваме голяма промяна в света, за който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл, както аз съм казал в Ижтима, в събранието на Германия, че да стигнете на добри нива. Това е още вече трябва да притеснявате, защото още повече отговорността имате, че вие стигнахте вървите напред и самите самостоятелно ниво също и джамаат ниво също и система на джамаат също. И сега много съм доволен от Ладжна, че жените и момичета също много голямо мълчание и много голямо внимание са, който моя речта имаше при жените. Те са слушали. Обикновено аз заради характер на жените 40 до 45 минути искам да свърша моя речта и повече да не бъде, но този път Ладжна Имайла, Германия, жени от Германия, когато аз съм гледал към часовник, почти 1 час и 15 минути са минало, но малките деца, малките момичета също и възрастни жени също, цялото време, с цялото внимание са слушали моите думи и моя речта.
Allah дано така да бъде. Allah така да прави, че моите думи, всички думи действа на тях и те да изпълняват и постоянно те да изпълняват и организация на жени да не радва заради това, че нашия събрание е минало е много хубаво и Хазур е възхвалили на нас. Даже това постоянно и редовно тези изпълнения трябва да правят и така, че те да бъдат част от техния живот. Хора, които има пост, те също да проверят на себе си и също на своите другари да проверят. Тогава ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещание Месия ще бъдем помощници. Тогава ние ще участваме от това време хора, за който Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е предсказал, че една версия има от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям, че моя народ е един благословен народ. Това няма да разбере, че първото, началото време е било добро или последното време е било добро. Значи двете времена, от началото и краята, ще бъдат велики времена. Това последното време, кое време? Хазрат Мухаммад салалаху е казал последното време, с който той свързал с първо от началото време. Това време, който е последно време, ये आखरीन का ज़माना है जिसका कुरान करीम में जिक्र आता है, जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक और ग़ुलाम सादिक ने मबूस होकर आखरीन को अव्वलीन से मिलाना था, दीन को सुरैया से वापस लाना था, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बादशाहत को दुनिया पर कायम करना था। इसका ये मतलब नहीं है कि नाउज़ुबिल्लाह मुकाम के लिहाज से आने वाले जो नबी है वो बराबर होगा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और ये पहचान मुश्किल हो जाएगी कि ये बेहतर है या वो बेहतर है। ये तो हो ही नहीं सकता। एक आका है और दूसरा ग़ुलाम है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह मैंने अपने ज़माने में, че както аз на моето време съм показал правия път след едно голямо време, който е било в тъмнина. Много версии, много традиции има от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. Хазрат Имран разияллаху таала анху е казал, че Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казал, че най-добрите хора са от моето време, после те, които след тях ще бъдат. Имран е казал, че аз не помня, че той е 2 пъти или 3 пъти е повторил това. Няма значение, той е казал после, че от тях ще бъдат и такива хора, които без да канат, те ще дават, ще бъдат свидетели, те ще бъдат измамници, те в очите ще гледат и ще лъжат и заради удобствата те ще бъдат дебели. Значи след такива хора Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казал, че от другите версии, от другите хадиси личи, че думите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям личи, че после ще идва едно време, който народа на исламския ще бъде отдалечена тъмнина и те ще бъдат в светлина, и последния, който избран човек и избрания обещания Месия, той е с подкрепа и помощта на Аллах Таала. На всяко място той ще прави минаре от светлина и различни места навсякъде той ще разпространява учението на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам така е обяснил тези хадиси, че който религия Аллах Таала е даде на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям съвършена религия,
който правия път Аллах Таала е дале съвършения път на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Това е на това време, нашето време, когато има средства толкова напреднали са, както на английски език казват, че Global Village, че цял свет е събрано е в един град. Цял свет е станал като едно село или един град. И това учение, съвършено учение на Хазрат Мухаммад саллаллаху, който Аллах Таала е дале, това учението пак ще поднови на неговия обещание Месия, значи Хазрат Мухаммад саллаллаху време е било времето, че който той трябва да напъства хора, и на обещание Месия време е да разпространява това учението. Може да е началото време на обещание Месия, или може да е последното време на Мухаммад саллаллаху. Двете времена са благословени, защото тези двете времена са свързани с съществуването на Хазрат Мухаммад саллаллаху. И както ние казваме, че ние сме свързани с обещания Месия с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава една много голяма отговорността имаме, че ние трябва да разпространяваме учението, и тогава може да разпространяваме учението, когато ние сами на себе си да гледаме и да възпитаваме на себе си, и тогава, когато ние ще грижиме за нашите обещания, и тогава ние, когато ще гледаме примери на последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато ние на техните примери ще гледаме, и тези, които от началото време мусулмани са били на тях, те, които са дали пълен пример или много добър пример след това учението, и чрез своите думи и чрез своите дела са показали много добри примери от себе си, и когато гледаме техните примери, когато гледаме, че техна връзка с Аллах Таала, кога гледаме, че техния характер толкова е добър, тогава хора са станали фенове на техните. И както едно обвиняват не мусулманите, че исламска религия е разпространена с сабия. Дайте отговор, че в Китай как е разпространена исламска религия? Какви хора са отишли в Китай да отиват с сабите и да воюват с китайците? Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че търговци и с различни професии, които последователи имаше, и техните последователи, които са след последователи на Хазрат Мухаммад саллаллаху, те наистина са разпространявали исламското учение в различни държави, и как са разпространили, защото различни, които търговци идваха в Мека, и тогава те са показали на своя пример, чист пример, добър пример, и своите думи, чрез своя характер са показали на тези търговци и тези различни хора, които идваха, и те после гледат и отиват и после показват на своя държава. И така е разпространено в Китай исламска религия. И така също всеки Ахмеди трябва да разбере отговорността, че всеки един гледа към него, че как ние трябва да разпространяваме исламска религия, нашите думи, нашите дела да бъдат еднакви. Това, което аз дал съм пример за Китай, и без късмет, със съжаление, директно не може да проповядват за обещание Месия учението, защото това е времето, както съм казал, че това е време много напреднале. Аллах Таала много средства е дале, и от тези средства Аллах Таала ни дава възможност, че ние да разпространяваме в такива места исламска религия. Има в Китай едно място, където Германия джамаат разпространява исламското учение. Различни средства Аллах Таала е дале. Там също чрез една изложба са представили учението на джамаат Ахмедия, и хора отиват от Германия на Китай, и чрез литература и чрез изложба на книги, така Аллах Таала дава шанс на тях, и това шанс Аллах Таала е дале на
Германия джамат. И така Аллах Таала нови пътища отваря към проповед и в китайски език, ако нямаше литература. Тогава не може да проповядваме или изложба да праваме, но Аллах Таала отдавна е подготвиле за китайска литература в техен и слава на Аллах. Китайска група има, организация има, който Осман Чини Сахеб, китаец е главен на тех и Коран Карим също има и на техния език и друга литература има. И също още продължават и както съм казал, че Германия джамат Аллах Таала е дале възможност, че Германия джамат проповядва на Китай и така също далечни градове, далечни държави на света на техния език. Аллах Таала е дале възможност, че Коран Карим и друга литература. Аллах Таала е дале възможност на джамат Ахмадия. Това е, че това време е благословен, че как Хазрат Мухаммад салам учението на кътчета на света пристига и благословени са тези хора, които заради проповед участват и проповядват и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, радостта на Хазрат Мухаммад салам, удоволствието на Хазрат Мухаммад салам, те вземат част и те искат да подновяват неговото учение, неговата мисия. И всеки един Ахмади трябва да разбере това важността. Не само за малко време, за няколко часа да има чувства тези, даже Аллах Таала чрез своето блага, който дава на нас шанс, трябва да разберете, че те са много голями блага от Аллах Таала на нас, към нас и ние трябва да получаваме това голяма полза от това и трябва да трудиме, че как да разпространяваме ние и както съм казал, че Аллах Таала е дале възможност на Германия джамат, че те да разпространяват в Китай проповед и така на техния език те дават литература. И това, което блага Аллах Таала дале, вие трябва да вземате от тези блага, както преди аз съм казал, че ако един или двама или трима някои проповядват, тогава сега всеки трябва да обръща внимание. Хиляди хора да показват на своя чист характер, своето добри дела, своето думи, своето обещание. Трябва да участвате в тази голяма промяна и да участвате в тези благословени хора, които Хазрат Мухаммад салам е дале блага вест, че последното време пак е благословено време. И само тези хора ще бъдат благословени от Аллах Таала, които участват в мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, които не седят на кръстени ръце или само на себе си гледат. Хазрат Мухаммад салам, който е дале благи вести за Хазрат Масих Мауд алейхи салам времето на обещания Месия. От тези благи вести има един блага вест за хилафът. Аллах Таала на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салlam, каквото е казал за неговия народ, който е казал, че това е блага вест, че в твоя народ ще има хилафът. И в тази блага вест означава множествено, както да казвам, че те основа, който върху тази основа, където има успеха на народа, върху това стои. Хазрат Мухаммад салам след себе си е казал, че след мене халифи ще водят исламска религия и след това той е казал, че жестоки царе ще има, президенти ще има и в който народ ще отекчава от техните жестокости и това ще бъде едно тъмно време върху исламския народ, но пак Аллах Таала ще бъде милостив към исламския народ и Аллах Таала ще гледа с приятен начин върху исламския народ. И тогава Аллах Таала ще бъде милостив към исламския народ. И тогава Аллах Таала ще даде халафът ала минхаджа набугът, който ще бъде вечно. Значи след обещания Месия пак ще има халафът.
जो खैर उम्मत बनाया народа на ислам, Аллах Таала е казал, че това е най-добър народ от всичките народи. Сега мусулман олемите или учените хора или ходжите, които често дигат това въпрос, че трябва да има в народа на ислам хилафът, защото тези всички ходжи, тези всички главни хора знаят, че успеха на ислам няма да бъде без хилафът. Но в същото време затворят своите очи и стават като сляпи и अल्लाह ताला के फरिश्तादे को मानने को तैयार नहीं и не са готови да приемат обещания Месия, който е изпратен от Аллах Таала, чрез който ще бъде пак хилафът ще продължава до съдния ден. От Коран Карим, от хадисите доказват това, कि उम्मत की बका че съществуването на народа, успеха на народа на Хазрат Мухаммад саллаллаху и да свършват тъмнините на народа и да бъдат в светлина на това, Аллах Таала заради това е изпратил обещания Месия. Всяка една мусулманска държава, मुल्क की अंदरूनी हालत вътрешния система или състояние, всеки един от сърце казва, че мислете, че какво става с вас, защо нямате спокойствие, защо това състояние имате. Аллах и неговия пратеник, неговия пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, за какъв начин ви поканат, това е покана и това покана е решението на ваши всичките проблеми. Вътрешни проблеми също в държава, които са и в вашите богатства, в вашите държави, тези, които силни държави, които като алчни очи гледат към вашия богатство, само едно решение има, че вие да вярвате на обещания Месия. И това е едно учение, което ние трябва да разпространяваме в света. И това е учение и за Германия също, за Азия също, за Европа също и във всяка една държава в света и най-вече мусулманските държави. Това е че към коя път Аллах и неговия пратеник ви кани, вие да вървете на този път, познаете, разберете, че обещания Месия е дошъл, защото Аллах Таала е милостив и милостта на Аллах Таала сега е вече тук и той заради тази милостта е дале обещания Месия и вие да бъдете помощници на обещания Месия. Ахмади, въпреки че Ахмади хора, когато разпространяват учението на обещания Месия на Ислама в исламските държави, тогава има трудности, но въпреки това те пак разпространяват, пак проповядват, защото това е учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, за да повече хора да влизат в тази група, който да участва в последното време, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казал благословено време. Това е задължението на всеки един ахмеди, че той да разпространява, че той да проповядва. Както често аз казвам, че ние първо трябва да гледаме на себе си, че ние, които казваме, претендираме, че ние сме ахмеди, от нас колко са, който от 24 час един път или седмица веднъж или в месец един път да дълбоко да мислят, че ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казваме, че ние сме свързани с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Ако ние вярваме, че ние сме ахмеди мусулмани, тогава ние сме свързани с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава какви задължения имаме? Вие някога мислихте ли такъв начин, че нашите молитви какво ниво трябва да бъдат? Нашия характер на какво ниво трябва да бъде. Ние това казваме и с гордост казваме, че в нас има система на хилафът след пророк до съдния ден ще продължава. И да бъдем помощници, ние какво праваме? Това трябва да мислите. И колко мислите, защото Аллах Таала е милостив, милостта на Аллах Таала е вече тук
на земята. И като Хазрат Масих Мауд алейхиссалам един велик пратеник от Аллах Тала изпратили на него заради нас, че той да напъства на нас, и Аллах Тала ни е даде възможност, че ние да праваме неговия бейт. Достатъчно е на велик човек да праваме бейт и да бъдем свързани с него и да казваме, че ние сме Ахмади. Хазрат Мухаммад саллаллаху е казали, че последното време ще бъде пак благословен, както е първото време благословено. Така също тези, които вярват на Хазрат Мухаммад саллаллаху, първите хора, така последни ще вярват на обещания Месия и ще участват в тази голяма промяна, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е било. И ако ще бъдем част от тези хора, които Аллах Тала е изпратили, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да прави промена и те да създават в света една рая, един мир, значи всеки един Ахмади днес е задължен, че той да показва своя характер, своя труд, че как той ще прави промена в света. Той е да показва, че той как ще прави света, като света, как ще прави рая. И тогава ние трябва да четеме Коран Карим. И от Коран Карим ние трябва да изпълняваме заповедите на Коран Карим. От Коран Карим ние ще разбереме, че Аллах Тала какво иска от нас, как ще бъде промена в света. Как ще бъдат чудеса в света, че света да стане рая. Тогава, иншалла Тала, света ще върви зад нас и наистина ще върви зад нас. Днес ние сме слаби. Една шепа, въпреки че света не мисли за нас нищо, всекъде ние сме всекъде хора са жестоки към джамате Ахмадия и ние разбираме ценността на нашия бейт и с голямо внимание, когато ние ще ставаме. И тогава, ако тези хора няма да вярват, тогава техното поколение, иншалла Тала, ще влизат в джамате Ахмадия и те ще гордеят. Тогава вашия задължение това има, че вашите думи, вашите дела да бъдат еднакви. И всеки един Ахмади трябва да гледа промяна в себе си. Тези, които в европейските страни има, да не губите в техните удоволствия и техните купони и техните радости. Ако вие разберете, че ичтамаат, събрание и годишно събрание, ако действат върху вашия живот, тогава това действието да не бъде за малко кратко време, даже това да бъде част от вашия живот. Слава на Аллах Тала, в джамаата има такива хора, които разберат това важността и те жертват за себе си и разбират духът на това истина. И това желание, това тръпка има и в мъжете, и в жените, и в децата също. Преди аз притесняват за вакфинено деца, които не разбираха, че вакфено какво означава. И сега са вече зряла възраст. Сега казват, че сега разбират, че само и само трябва да служиме на джамате Ахмадия и без да разберат, че какво е техния цел, те са тръгнали и са почнали са собствени работи или бизнес и джамат не знаеше, че този вакфено дете къде е тръгнали. Но сега тези деца, които учат в университетите и сега те казват, че ние сме питали от център, от Хазур, че ние това ще изследваме. И когато ние ще свършаме нашето учение, иншалла Тала, ние ще казваме на джамат, че вече сме готови да служиме на джамат. И това е промяна чрез блага на Аллах Тала. В това околна среда имате и вие трябва да бъдете далече от тези неща, които лоши неща има в Европа. Ако има хора, които искат да бъдат далече от тези мръсни неща, ако въпрос е за жертва за богатството, тогава вечера имаше една жена, една голяма купчина докарала златни бежута и казала, че това аз съм обещала за джамат, сега е харам върху мен това. Въпреки че аз съм казал,
че малко да вземи за себе си, но тя е казала не, аз каквото съм обещала на Аллах Таала, няма да ми спирате, защото това цялата бежута е за джамата Ахмадия. Това е една голяма промяна, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е създали в своя джамат. Тези хора също показват своите молитви, своя покорността към Аллах Таала и те изпълняват всичките заповеди на шариат. Можете да работят, каква работа работят или каква професия има, те постоянно и там са изпълняват заповедите на Ислама и на Корана и когато са в домове и там изпълняват. И където има и те постоянно вършат добри дела чрез шариат и те постоянно молят и Аллах Таала дай постоянността на нас върху тези дела. Както съм казал, да, такива хора има, но такива хора трябва да бъдат по-голям брой. За да цялата околна среда, цялата общност да бъде рая в тази свят и в този свят и отвъдния свят да гледаме рая и да показваме на света рая, защото Хазрат Масих Мауд алейхи салам Аллах Таала е казал, че времето на обещания Месия рая ще бъде много близо, както Аллах Таала е казал в Коран Крим, че когато ще бъде близо рая до вас, значи късметли са тези хора, които са влезнали в беят на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и получават полза от това близо рая, който Аллах Таала е правиле и тъгуват тези хора. Тези хора трябва да притесняват, че който цялата полза не получават от това, че рая е до тях толкова близо е станала. Аллах Таала не само е казал, че само един вид добрини, ако ще вършите, тогава Аллах Таала ще бъде доволен от вас. Даже когато ще вършите всичките добрини, всичките дела, когато изпълнявате, за да когато всички дела ще изпълнявате, тогава ще разберете, че значи ние трябва да получаваме удоволствието на Аллах Таала, тогава ние на всичките дела трябва да гледаме, за да ние, който Аллах Таала заради милостта е правиле близо рая до нас, ние да влизаме в тази рая. Ние сме вярвали имам на нашия време, който на нас ни е учил, че как да вървиме на таква, да се боиме от Аллах Таала и как да изпълняваме права на Аллах Таала и права към човечеството. Той ни е напъствале, че и казале, че вие да станете вали и пир, значи много набожни хора. Днес тези, които пир има, като ходжи, които много голями думи са те, че вали и пир да ставате много набожни хора. Всеки един е набожен, но не да бъдете такива набожни хора, които са толкова известни, които показват, които отклоняват от хора от правия път, правят магии или такива неща. Хазрат Халифатул Масих Сани разияллаху таала анху е казале, че Хазрат Халифатул Масих Аввал разияллаху таала анху, първия халиф, е казале, че него една сестра е била последователката на един пир, който такъв човек е бил. И тогава първия халиф е казале, че оправи сега, грижи за себе си и влизай в права вяра. И тя е казала, не, аз не нуждая да ставам Ахмеди, защото аз съм правил бед. Еди кой е пир, той е много набожен човек. И той ми е казал, че нямаш нужда да вършиш някои добри дела. Ти си нашия добра последователка. Каквото искаш прави. Няма нужда да вършиш добри дела. Всичките твоите грехове аз съм взел. Значи не само изкуплението има само при християните и мусулманите, също някои такива ходжи или такива известни набожни хора са правили. Нема тези хора да казваме, че те са добър народ,
Те са избран народ от Аллах Таала. Хазрат Халифатул Масих Аввал е казал на своя сестра, че отивай при твоя пир, при твоя ходжа и питай от него, че когато съдния ден Аллах Таала ще пита от всеки един по един човек и ще казва Аллах Таала, ще наказва чрез греховете и тогава боиш, когато ще яде, даже тогава ти ще казваш ли, тогава ще приемеш ли грехове на твоите последователи? За всеки един грех ти ще ядеш ли бой? И тогава, когато сестра е пак е дошла при брат си и първия халиф е казал, че ти си дала ли си този въпрос и за когото ти си мислил, че много голям въпрос има, той на секунди ми е обяснил тази въпрос. Тя е казала, че когато съм дала въпрос, че ти ще ядеш ли бой, и той е казал, че когато ангели да ти питат, че какво грех, защо си правила, и тогава кажи на ангели, аз не знам за това. И защото на мен моя ходжа е казала, каквото искаш да правиш, никой няма да ти пита. И тогава ангели ще ти спускат и далече, когато те ще обръщат към някой друг, тичай към рая и влизай в рая. И пире казале, че когато от мен ще питат ангели, че ти тази грех ще вършил, тогава с червени очи ще показвам, че в Карбала, който нашия дядо е дале жертви, не ли е достатъчно, че дядо ни е дале много жертви и сега пак искаш да питаш за нас? Света ни е подигравала, сега вие дойдохте да подигравате и питате заради нашите дела, че ние сме вършили добри дела или не. Тогава ангелите ще сърмуват и ще дръпнат и тогава ние с цялата гордостта ние ще влизаме в рая. Това е вяра на днешните ходжи. И днешните ходжи това учат на хора, че те казват, че те са като господари на рая и кога искат да влизат или кого искат да влизат, да вкарат, че той да влиза. Самите ще влизат в ада и техните последователи ще бъдат в ада. Такива ходжи и такива пир. Истинския, който благословен рая има, който Аллах Таала е казал, че вече близо е до хора, това е Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е посочил пътища към рая чрез Коран Карим, чрез хадис, на цялата красота са обяснили, че трябва да вършиме добри дела и трябва да бъдем далече от тези лоши традиции. И света трябва да обясняваме, че как да бъдат близо до Аллах Таала, как да вярват. И това е тези пътища са, които водят към рая. Докато въпроси има на ходжите, както аз казвам, че те са ходжи, който Хазрат Халифа Аввал е казале, разияллаху таала анху, че едно много голям брой има, който в мусулманите и не мусулманите, по-често има в мусулманските държави тези прости хора, ходжи, и не само прости ходжи, даже образовани ходжи, които на себе си мислят, че ние сме много набожни хора и нашите лидери са това и нашите политици са това, не то правят намаз, не то рецитират Коран, но казва, че ние сме последователи на еди кой пир, еди кой ходжа и достатъчно е той за нас да спасява на нас. Ако така се получава рая, тогава на Коран Карим заповеди, тогава нямаше нужда на Аузубилlah мин залик, Аллах да ни прости. Защо е създале? Значи ние сме най-кисматлите хора, които са вярвали на обещания Месия и са получили истинността на рая и са разбрали, че Аллах как ще бъде доволен, с какви дела трябва да вършаме, че Аллах да бъде доволен. Някои хора са казват на нас, на мен ми пишат дуа да правите и когато аз обратно давам въпрос, че молитва правите, и те казват не, тогава аз казвам първо сами да молите и правите молитва за вас, тогава вашия молитва ще помогне на мен и моя молитва ще помогне на вас. Не само моите молитви да искате. Това е пример, който Хазрат Мухаммад салам ни е дал. Един път един последовател е отишъл при Хазрат Мухаммад салам и е
И казале, че मैं दुआ करूंगा о пророк на Аллах, моли за мен. भी अपनी दुआओं से Но Хазрат Мухаммад салам е казале, но ти също помогни чрез твоите молитви на мен. Това е прекрасна картина, който трябва да бъде на обществото на Ислама, че вие да грижите за себе си, молете за себе си и на когото казвате, че той да моли за вас, भी अपनी दुआओं के जरिए से и на него също трябва да помогнете чрез своите молитви. Молитви само те са приети, जो आ हजरत който Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям чрез сунат на Хазрат Мухаммад салам или какъв начин той е казал, че така молитви ще бъдат приети, друг начин няма. И в тези молитви вие трябва да молите, че Аллах Таала за религия също. Когато така ще гледате की तरफ तो и тогава ще обръщате внимание към молитви, тогава тези чудеса ще стават, за които Аллах Таала е казал на Хазрат Мухаммад салам, че чрез неговия истинския слуга, обещания Месия изпратиле последното време и чрез него рая е много близо е станало до човек. Всеки един Ахмади такъв начин трябва да мисли и такъв начин трябва да живее, че своето дела той трябва така да делата него така трябва да бъдат, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал. Някои думи от Хазрат Масих Мауд алейхи салам ще представям. Той е казал: истина ви казвам, че със света религия не може да свързате. Да, може като служител може, но като ширк не може да сравнявате света с религия. Никога не сме слушали, че който чиста връзка има с Аллах Таала и той да бъде просяк. Аллах Таала е милостив на негови деца също и когато това е състояние, тогава защо такива клетви вземате? जमात में वही शरीक समझे В нашия джамаат само този трябва да казва, че аз съм Ахмади, който чрез своя беят е правиле религия над всичко. Когато такъв човек върви към Аллах Таала, тогава Аллах Таала дава на него сила. Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал: гледате състоянието на последователи на Хазрат Мухаммад салам, че как Аллах Таала е чистиле на тях, пак е правиле, че как те са влезнали в ислам и как имаше промяна в себе си. Ние нищо не знаеме, че в нашия джамаат тези кои хора са на техните вяри също така напредват. Аллах Таала само знае скритите неща. Ако एक जमात कायम करने वाले हों तो फिर सिलसिला चल कैसे सकता है Ако няма такива силни хора, тогава как ще върви джамаат? Но помнете това, че кой човек не върви заради Аллах и той не дига крачка заради Аллах, тогава Аллах Таала रूहुल कुदस से उसकी तायद करे ये बातें पैदा नहीं होती Аллах Таала няма да помогне на него и Аллах Таала няма да дава Светия Дух на него. Това няма да избъдне, докато вашите думи, вашите дела няма да бъдат еднакви. Аллах Таала е казал в Коран Карим. यानी और वो जो अपने रब की И тези хора, които страхуват от величието на Аллах Таала и са дърпали на себе си от греховете, и това рая ще бъде последното убежище, вечно убежище за тях. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале: райския живот ще почне от този свят още. Когато сме на тази земя, рая още тук почва. Тези суфиите, които са обяснили за नफ्सा अनिल हवा कि अपने नफ्स को हवस से रोको че да спирате от греховете на себе си. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че аз тези всички думи за това повторям, многократно повторям, че Аллах Таала, който джамаат иска да създаде, Аллах Таала селта на Аллах Таала това има, че истинска вяра, който е изчезнала от света и това страх от Аллах Таала, който няма вече в това време, пак да подновява. Обикновено всекъде има гордостта в света. Ходжите са горди, че те знаят много знание. На техните последователи да гледате, те са още по-различно състояние. Те въобще не искат да променят заради Аллах. Те само гледат на своето тела и затова техният труд е малко по-друг начин. और ही किस्म हैं जैसे जिक्र वगैरह
като चश्मा नबूवत से पता नहीं चलता। въобще не личи, който дела такива молитви правят, който въобще не личи и не е доказано от Хазрат Мухаммад салам, че Хазрат Мухаммад салам такъв начин е молиле. Хазрат Мухаммад салам е казале, че аз гледам, че те въобще не искат сърцето да чистят заради Аллах Таала, само наблягат върху тялото и в тялото въобще няма никакво набожността. И това на техното тяло въобще няма да дава на тех вяра, значи това време е празно, както и те са забравили вяра на Аллах Таала и на Аллах Таала. Сега Аллах Таала иска пак да поднови неговото вяра и пак неговото учение да бъде на света и пак да бъде чистота в света. И той е избрал един джамаат. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, тогава задължително е, че да гледате на себе си и да почиствате на своето сърце, както Хазрат Мухаммад салам е казали, че ние трябва да провериме на себе си и да почистваме на своето сърце. Аллах да дава възможност, че всеки от нас да чисти на своето сърце и да прави чиста промяна в себе си, за да ние също да получаваме това голяма промяна, който Аллах Таала е подготвил чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Амин.